Конвокатория Глобал. Монолога на Марс от войната на изображенията. Марс. Мъж или жена? Учителите слушат. Ако не направя война на боговете, ще трябва да я направя на земята. Какво да направя, съм безкраен. Чувство амбициозно. Кой би могъл да се опълчи на силата? Трябва ли да се боря за това, което искам? Трябва ли да вярвам на собствената си истина? Не е ли вярно, че ако спра да се бори, злото ще спечели битката? Не се ли крие понякога могъщия в навиците и закона, за да скрие свободата? А може би баща ми е прав и човеците трябва да умрат. Татко, ако можеше да ме напътстваш в измяната ми към теб. Ти ме създаде, за да избера най-вярната истина. О, цветове, метафори на различието. О, емоции, безкрайно море от истини, които трябва да бъдат открити. О, свобода изстрадана! Ако животът трябва да умре, то аз ще бъда първия, който ще страда, за да го защити. Ако да чувствате е вашето чудо, Марс ще предизвика Юпитер, за да поддържа това чудо и всички кралства ще трябва да се обединят с мен, за да продължат напред. О, любов непозната! Непорочно удоволствие! О, безкрайна забава! Уповавайте се на мен, нужни импулси и истини. Нека приключим с битката на потиснатите и нека бъдат всемогъщите богове тези, които ще освободят чувството. Войната на боговете трябва да започне. Нибиро.